Здравейте, казвам се Емилиан Софронив и съм кинезитерапевт и ще ви представя презентация на тема представя на клиничен случай с родова травма на раменния сплит. Презентацията се излъчи със съдействието и разрешението на Фондация за нашето бъдеще. Участвам в кампанията посветена на родовата травма на раменния сплит, защото диагнозата, освен чрез нейната клинична картина, влияе и на биопсихосоциално равнище. Тя не засяга само пациента, било то дете или възрастен, а ангажира в лечебния процес и неговите близки. Лечението отнема съществен времеви и финансов ресурс. Много сериозен проблем е също и липсата на информираност в обществото. Родовата травма на раменния сплит е парализа на ръката, причинена от увреждане на раменния сплит по време на раждане. Етиология, т.е. причините, които я пораждат, са фетална макрозумия, т.е. тедър плод, продължително раждане, тесен таз на майката, седалищно или крачо прилежание, прекомерни тракционни усилия, приложени върху шиния дял на бебето по време на раждане или, разговорно казано, по-силно издърпване поради една или друга причина, гестационен диабет, използване на вакуум или форцепс при раждане. На клиничната картина се състои в следното: нарушени сетивни моторни функции на засегнатия горен крайник поради нарушена иннервация следствие на увреждане на коренчета на раменния сплит, мускулна слабост, намалено или липсващо участие на горния крайник в дейностите от ежедневния живот, нарушение в стойката, походката, равновесието, координацията и други. Лечението бива неоперативно и оперативно. Сега ще ви представя и пациента, жена на 17 години, диагнозата е родова травма на раменен сплит, тотална увреда, т.е. целият горен крайник е засегнат от рамото до пръстите. Лечението е хирургично, на пациентата са извършени операции на мускули, сухожилия, периферни нерви и също и физиотерапия. Преди да започне рехабилитационното лечение, използва следните способи за функционално изследване и оценка. Анамнеза. Разпитах пациентката за оплаквания, субективни продължаващи заболявания и какво желала от рехабилитацията, а именно да се подобри способността и да е самостоятелно в дейности от ежедневния живот и също и да придобие по-добра спортна форма, като естествено прегледах и медицинската документация, огледах гръбначен стълб, горните крайници, за да констатирам промени и така нататък. Палпация, т.е. чрез опитване установих разлика в мускулен тонус между лява и дясна половина на тялото, болки и палпация, т.е. палпаторна болка. Ергометрия също извърших, измерих обем на движение в ставите, т.е. пасивен обем, при който аз в качеството си на терапевт движих нейната ръка и измерих градусите на движение, активен обем на движение, при което самия пациент извършва движението и чрез агломер установяваме колко градуса е то. Сантиметрия чрез шивашки метър измерихме разликата в дължините между десния крайник и между левия крайник. Десния крайник в случая е засегнат и следим колко е разликата в дължините между двата крайника. Обиколките на крайниците измерваме, за да видим за мускулни хипотрофии и така нататък. И тест на малек. Накрая пациентът да сложи ръката зад върха, зад гърба и по определена скала тествахме и констатирахме степента на дефицит. След като извърших функционалното измерване и изследване, структурирах рехабилитационната програма в две големи категории: трениране на финна моторика и дейности от ежедневния живот и трениране на глобална моторика. Нека започнем с трениране на финна моторика и дейности от ежедневния живот. Нека пуснем първото видео. Виждате, дейността е работа с катинар. Засегнатия десен крайник придържа катинара.
подава го на левия крайник, общо взето спомага изпълнението на дейността. Използваме свиването, т.е. гъването и разгъването в пръстите, за да захване катинара, да спомогне на другата ръка да извърши дейността, да отключи и заключи. Тук работим с болт. Освен моторната функция се тренира и сетивната. Тук се вижда различна форма на гайката, на главата на болта и на резбата. Посредством различните форми нервната система получава различна информация от околната среда, от предмети, с които има допир, от повърхности, с които има допир и така нататък. Работи с двата горни крайника симетрично, за да може да се извършат дейностите по-качествено, да работят двете мозъчни полукълба заедно. Използваме и упражнения само с единия горен крайник, които са си полезни по-своему за рехабилитацията. Тук компенсаторните двигателни стратегии се състоят в разгъване на лапите и разгъване, за да се подпомогне действието на пръстите, но избягваме прекомерни компенсации, като накланяне на трупа вляво, дясно, прекомерно движение в раменна става и така нататък. Същото се отнася и за другите вида за фина моторика. Извършат се движенията с локтеза, за да може да са по-лесни за изпълнение. Ето, сгъването и разгъването в палец, показалец, главно ги използвам, за да може да има хватателна функция, да се развие мускулната сила в пръстите и така нататък. Нека преминем към следващото видео. Тук дясната ръка е водеща, извършва движение в раменна става леки, но компенсациите са допустими. Пациентката отново движи пръста, главно с палец и показалец. Работим. Много добре се развива тук сръчността, координацията на ръката и така нататък. И започваме с упражненията за глобална моторика. Ето го и първото. Главно за развитие на коремна мускулатура, но се засилват и мускулите на горните крайници. Чрез отласкването се извършва разгъване в раменна става и с рамените стави също се спомага отласкването на тялото и тренировката със собствената му тежест. Тук караме пациента да балансира тояшката, като по този начин се осигурява симетрична позиция между лявата и дясната половина на гръбначен стълб, извършва напади, като коригира стойката и се коригира позицията на таза, на раменния пояс, контрол на главата, контрол за плавността на изпълнението и така нататък. Това упражнение за мобилност, т.е. за подобряване на обема на движение в рамени и лактни стави и същевременно се подобряват и движенията в торса, контрол за плавно навеждане, автокорекция на стойката, да е в анатомично правилна позиция. Чрез топката се намаля действието на гравитацията и движението става по-лесно изпълнява в по-голям обем, защото ако срещу гравитацията, загъването в раменна става не би стигнало до тук, ами примерно до тук. Това упражнение е също много интересно. Избутва се с долните крайници.
Тук разбивачите в коляна става се тренират с собствена тежест на тялото, караме пациентката да коригира сама стойката си, позицията на раменния пояс и позицията на таза, както и позицията на долните крайници, стремим да бъдат този начин разположени, да бъдат на широка основа. Тук тренирам подскоци върху гума и десният горен крайник участва в равновесната реакция, като така се разтваря, т.е. абдуцира научно казано, за да се разшири опорната площ. Когато тренирам пациент, било то на гимнастическа постелка, на гума, на дюшек, на пясък, по този начин рецепторите, разположени в ходилата, приемат различна информация от околната среда. Следователно, централната нервна система получава разнообразна информация, разнообразни сетивни стимули, като по този начин връзките, които главния мозък дава към крайниците и крайниците към главния мозък, стават по-добри. Следващото упражнение също е много интересно. Пациентката тренира с години, за да е достигнала до тази форма. Тук се тренира мобилност в раменни стави, сила на мускулатурата на трупа, автокорекция на стойката, много комплексно упражнение. И последното упражнение се състои в трениране на финна моторика, на дейности от ежедневния живот, както и на глобалната моторика, т.е. на общата моторика. Защо това упражнение е за финна моторика? Защото пръстите захващат кушетката, стремят се да не я изпуснат и десният крайник участва много активно в това да се задържи предмет. Това упражнение би развил в други дейности, като например се подрежда стаята, така нататък. Тя се прави в ежедневието с тези дейности, но тук идеята е да покажем какво трябва да тренираме, за да бъде възможно това. Благодаря ви за вниманието. Желая ви да сте живи и здрави и нека бъдем по-толерантни към пациентите с такъв вид увреждане и да не ги възприемаме като увредени хора, ами като част от нас.